Но пък са по-реални, лека промишленост, туризъм, нали, от гледна точка на някои така чисто рационални неща, той мисли по-добре, отколкото или поне така изглежда на пръв поглед. Не. Вижте, значи Червенков слуша това, което му се подаде, както и останалите, но между другото. Той е сет на Георги Димитров, той е правоверен от всякъде. Но в началото той, нали, когато е първата петилетка 49-та година, той е така певец на форсираната индустриализация. Да. След това, когато умира Сталин, идва Хрущов и Хрущов издига така наречен продоволствен курс, той пък е първият, който казва да, трябва да се даде на народа, трябва лека промишленост, трябва така просто. Искам да кажа, че обикновеният човек да живее малко по-добре. Не е лесен противник. Живков, който го изваждат в общи линии така от втория ешелон, сега това, че е бил шеф на милицията и други, нали, че има някакви позиции в Софийско, в Ботевградско и Правец. Не, това не е национална фигура по никакъв начин. Все пак трябва да се отчитат неговите лични качества, да, неговата упоритост и последователност в стъпките му във властта и към голямата политика. Става дума да, така, може би да демаскирате, на, макар и на кратко, Априлския пленум, тъй като той също беше една голяма митологема, някакъв коренен преврат, Априлска линия, Априлски сърца, а всъщност става дума за нещо съвсем рутинно. Значи всъщност старта на Живко в голямата политика е свързана с процес срещу Трайчо Костов и цялата тази пропагандна кампания, която се води срещу него и Трайчо Костовата банда, така наречена. Където Живков е от най-тимата гласотайна. Където Живков е човекът, който пръв заедно с секретаря на Пловдивската окръжна организация Демир Янев издигат искането за смъртна присъда на предателя Трайчо Костов. Трайчо Костов на възето. Нещо повече, Живков е човекът, който организира агитките, митингите и цялата целият този хепанинг, да използваме тази съвременна дума, която се разиграва около сградата на Централния военен клуб, където се провежда всъщност процес срещу Трайчо Костов. Имаме обаче двама зрители. Моля ви за кратки въпроси, слушаме ви. Слушаме ви. Здравейте. Здравейте. Да, заповядайте, слушаме ви. Доктор Ванико се обажда от Стара Загора. Да, радвам се. Просто искам да задам един въпрос. Може би той е малко по... той е в темата, но е касае времето преди Живков. Непосредствено след 9 септември. Искам да попитам вашия гост. Неизбежно ли беше участието на България в така наречената отечествена война и участието на наши войски като пушечно месо, за които, нали, да придържават съветската армия в войната и с Германия? Да. Питам ви това, защото тази, нали, тогава слагаческа политика на БКП много ми напомня за съвременните мироопазващи мисии на това, което стана в българската армия. Благодаря за вниманието. Да, благодаря. Нека да чуем следващия зрител. Моля ви за кратки въпроси. Слушаме ви. Да? Не, нещо да спадна връзката. Ами тогава може би да отговорим първо на въпроса на зрителя. Войников, вие сте много прав, господин Войников. Действително има доста паралели между съвременността и това, което се разиграва през 44-45 година. Сега, разбира се, българското участие в войната срещу Германия, то е продиктувано от Москва. Не случайно, още преди да бъде подписано примирието, преди въобще да има яснота. Когато ние воюваме с целия свят, с двете коалиции. Да, точно така. Фактически Георги Димитров изпраща от Москва инструкцията, че позицията на комунистическата партия трябва да разгърне една кампания сред обществото, в която да мотивира така и да ентусиазира младежта за, и не само младежта, въобще обществото като цяло, за едно българско участие във войната срещу Германия. Аз си спомням от дневника на Филов, когато той записва последните дни преди 9 септември, че самоковските комунисти, примерно, са били притеснени от това, че съветската армия ще влезе и че ще направи съветски болшевизъм и ще прати децата им на фронта, което и става. Да. Нека да чуем един зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Здравейте. Да, здравейте. Марио, Ваню Минчев от Бела Рада Видинско. Темата ви е Народна република България. Да. Разликата е в Народна, то се повтаря, Народна и република. Да, ние го казахме, да. Искам да питам, кратко. Дали България страна, защото така, както казвате... Не ви чухме обаче. Повторете, ако обичате. България е бивша социалистическа страна ли? Тя се е Живковска и изнес.
Ами да, то в някакъв смисъл вие дадохте отговор. Но това никой не го говори по, само в вашата телевизия с по две изречения. Да. Господин Енчев казва, че вие сте предаване за история и да не му задавам на него въпросите, да ви задавам на вас. Ето задавам ви аз, казвам Ваня Минчев от Бела Равенко. Да? България не е бивша. Тя си е днес социалистическа държава Живковска. Благодаря ви. Да, аз разбирам, че това беше по-скоро един риторичен въпрос беше. Сега ние не сме социалистическа държава. Само да довърша с... Социализма е едно... Да приключим само с предния въпрос за българското участие във войната. Тогава именно комунистическата партия издига лозунга «Всичко за фронта, всичко за победа». Обратно Гемето, който се завръща в България веднага след 9-ти, още на 23 септември, всъщност издига лозунга «Мир, хляб, свобода», конфронтирайки се по този начин с тази основна, този основен лозунг на комунистическата партия и с генерал Бирюзов, превръщайки се всъщност в враг номер едно на комунистическата партия, и това до голяма степен предопределя всъщност бързото му отстраняване от политическата сцена. Тук е много популярен като водач е бил Георги Михайлов Димитров. Да, факт е, че комунистическата партия е доста стъписана от популярността, която той притежава на тези земеделски събори, които се организират в края на 44-та година на няколко места в Стара Загора, в Плевен, в София, в Пловдив. Имаме двама зрители. Моля ви за кратки въпроси. Сигурен бях, че темата ще има много силен интерес. Слушаме ви. Алло. Да? Заповядайте. Слушам ви и говорите глупости. Ако не бяха участвали във Втората световна война, Пловдив ще да бъде гръцки. Значи това е също много относително. Темата все пак е за Живков. Нали? Това беше станичен въпрос, на който доктор... Не. Аз може би все пак... Само да чуем следващия зрител. Моля ви за кратки въпроси, все пак по темата. Алло. За... Да, слушаме ви. Алло, господин Павлов, добър вечер. Да, добър вечер. Искам да попитам, защо не засегнете темата за Тоне Переноски, като говорим за Тодор Живков, като знаете, че той е първият командир на отряда Чавдар. И той пише писмо до, след на априлския пленум до Тодор Живков и оттам натам как се развиват нещата. Моля вашия гост или вие да кажете. Добре. Добре. Ние всъщност трябва да вървим към априлския пленум. Да, само че аз преди това ще помоля да включим господин Васил Балевски от Троян, който има да съобщи една хубава новина от Македония. Ще моля колегите през това време да го наберат, тъй като всяко възкресяване на българската историческа памет в изконната, в крайна сметка, българска земя, поне в исторически план най-малкото и в културен Македония, трябва да се оповестява, да го научават колко се може повече българи. Но докато чакаме отговора, ето примерно тези неясни неща в отряда Чавдар или бригадата Чавдар, нали, само дето дивизия не беше Чавдар, нали, цялата тая митология, която покрай истината там или елементите на истина се натрупаха и страшно много измислици. Да, значи факт е, че така Живков не е партизанин от първа величина. Запознава се с партизаните, самият, казвате, за замените кадър. Самият преглед. Факт, че той има позицията на пълномощник всъщност на Софийския окръжен комитет в отряда, му дава възможност да не бъде постоянно с отряда. Нещо като връзка с центъра. Свръзка с центъра. Доколко тя е била ефективна, тази свръзка е много трудно да се установи, но това му дава възможност всъщност да не бъде пред цялото време с отряда и да избягва конфликтни ситуации, в които те са се намирали поне на няколко пъти. Факт е също така, че все пак той успява да установи някои контакти в отряда Чавдар. И не случайно чавдарци бяха до последно. Да, мен това ми беше идеята, че много пък от другите партизански сили, нали, бяха пренебрегнати и бяха в някаква тиха опозиция. В голяма степен този отряд беше фаворизиран. Знаете, че... Също Горнооряховския, който също не е нещо особено. Там също имаха позиции, докато други с по-борческа биография. Да, но да кажем алтернативните Антон Ивановци, които са много по, нали, пострадали и така нататък, избити голяма част от тях. Те някак си се озоваха на втори план. Тоест имаше вътрешна... Сега имаме, мисля, че господин Балевски. Слушаме ви. Не, всъщност зрители имаме. Слушаме ви двама зрители. Да? Добър вечер. Добър вечер. Може да влезе в ефир? Да, в ефир сте, казвайте. И попитаме и чуйте нещо. Да? Слушаме ви. Да. Значи, може ли да ми кажат тия историци, които са там, кой е първият български цар? Е, това вече е нещо пък съвсем извън темата. Дайте следващия зрител. Алло. Първият български цар, поне легитимно, е Петър, ако трябва. Или Симеон, да речем. Сега да си правим някакви такива анкети, викторини ли? Слушаме ви. Да. Алло. Слушаме ви. Да, слушаме ви. Да,
Аз не съм на линия. Вие сте, да, слушаме ви. Да, значи искам да попитам.